Трифон Зарезан, известен още като Деня на винарите и лозарите. Отбелязван в сърцето на зимата, този празник съчетава дълбоки християнски традиции с древни пагански обичаи, отразяващи връзката на човека с природата и циклите на земеделието. Трифон Зарезан не е само време за почитане на Свети Трифон, покровител на лозарите и винарите, но и символ на плодородието, обновлението и радостта от живота, изразени през уникални ритуали, песни и, разбира се, неповторимото българско вино. Исторически произход. Трифон Зарезан има корени, които се простират далеч в историята, обвързващи древни ритуали за плодородие с християнския светец Трифон. Първоначално празникът е бил свързан с пагански обреди за благоденствие и здраве на лозовите масиви. След приемането на християнството, той бива преименуван в чест на Свети Трифон, защитник от зли духове и покровител на винарите, но запазва своето символично значение за плодородие и ново начало. Обичаи и традиции. Обичаите, свързани с Трифон Зарезан, включват ритуална резидба на лозите, като се започва с избирането на най-здравата и плодовита лоза. След това лозарите обикалят лозовите масиви, като извършват ритуали за благословия и защита от болести и лоши духове. Денят продължава с общоселски празник, където се раздават вино и храна, а песните и танците символизират общността и събирателността на хората. Символика и вярвания. Централна фигура в празника е виното, символ на изобилие, жизненост и радост. Вярва се, че колкото по-щедро се празнува Трифон Зарезан, толкова по-богат урожай ще донесе следващата година. Съществуват множество народни поверия и легенди, свързани с Свети Трифон и неговата способност да защитава и благославя лозовите насаждения. Съвременни практики. В съвременността, Трифон Зарезан е повод за различни фестивали, културни събития и винени дегустации, които привличат хиляди почитатели на българското вино и култура не само от страната, но и от чужбина. Тези събития са възможност за винопроизводителите да представят своите продукти и за хората да се съберат и празнуват заедно, споделяйки радостта от живота и уважението към традициите. Заключение. Трифон Зарезан е повече от ден за отдаване на почит. Той е дълбоко вкоренен в българската култура, символ на обновление, плодородие и общност. Отбелязването на този празник не само запазва важна част от нашето културно наследство, но и ни напомня за значението на труда, семейството и приятелството. В тези традиции се крие мъдростта на поколенията и любовта към земята, която ни храни и обогатява.